кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Нова организация на работа от днес за всички заведения в контекста на въведените здравни мерки. Въпросителните и притеснението за оцеляване отново имат превес. Заведението на Георги Бошков в центъра на Петрич днес е празно. Нетипично за този час на деня, казва собственикът. Проверки на вход се извършват, но и тук има луфт. Клиенти показват сертификат за вакцинация, но няма как да бъдеш сигурен, че този документ е на същия човек, а нямаме право да искаме лична карта. Подлежим на глоба, ако при проверка обаче се установи, че има пропуск, обяснява Бошков. Като погледнем по процедурите, които трябва да направим, персонала трябва да е вакциниран. В момента нашия не е, всички са с антигенни тестове. Има някои от тях, които искат да се вакцинират, но докато се вакцинират, ще трябва да правим антигенни тестове, които ще излезе доста скъпо удоволствие, но това е единствения начин, по който мога да си извършим правото на труд. Кой плаща антигенните тестове на персонала? Фирмата. Персонала няма шанс да платят каквото и да било. Така че всичко е за разход на фирмата. По отношение на проверките, които сте задължени да извършвате на посетителите на заведението, има ли някакви проблеми в първите часове и притеснения у вас за това доколко реално могат да бъдат обективни тези проверки? Ние проверяваме сертификатите, но нямаме право да проверяваме личните данни. Никой от клиентите няма да си даде лична карта на един сервитьор или барман. Така че единственото, което мога да правим, е да проверяваме дали имат сертификат и нищо друго. Това е като гаранция, че може да влезе в заведението, ако човекът не е същия със същото. Това е гаранция, но дали сертификатът е негов, никой не може да знае. Така че заповедите, които ги мислят и ги правят, ги мислят просто ден за ден, без точни разпоредби как да бъде и какво да бъде. Примерно имат право посетители под 18 години да идват, да посещават, но персонал, който е под 18 години, няма право да е вътре. Трябва да е вакциниран. Неща, които не са доизмислени, просто убиват бизнес. Абсолютно тези всички мерки и всичко това нещо, което правят, убиват бизнес. Защото във фабриките няма коронавирус, в цеховете няма коронавирус, в хранителните магазини няма коронавирус, има само заведенията. Та е. Вашите служители казаха, че вчера по същото това време имало много повече посетители, отколкото днес. Със сигурност, хората са наплашени, това е страх вече трета година. Ние нямаме нито една пълна година, последните 3 години, в която да работиме постоянно, с пълно работно време и без страх. Продължавате с антигенните тестове? Продължаваме, докато персонала се вакцинира, ще правим антигенни тестове. Но, примерно, при по-младите, които са под 18 години, има страх и от направата на антигенен тест. Така че ще видим докъде ще докараме. Ние ще работим, но дали ще работим с персонал или просто на самообслужване, ще видим. Времето ще покаже. Новите ограничителни мерки за работа на заведенията в едно с резкия скок в цената на тока обричат бизнеса, допълва Георги Бошков. Сметката за ел енергия на неговото заведение е с 2,5 пъти повече спрямо предходната. Разходите за 5 и 50 клиенти са едни и същи на дневна база, но приходът е различен, обобщава тежката ситуация собственикът на заведение. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.